В WP плагина на install има един допълнителен аргумент skip delete. Това, което той прави е, че първо деактивира плагина, ако сме подали аргумента за деактивация, после изпълнява uninstall хука, но не изтрива файловете на плагина. Това може да е удобно, когато искаме просто да ресетнем всичката информация в базата си данни, не само по отношение на някой плагин, и един вид да го инсталираме на чисто. Да речем за WordPress CL вече имам някакви настройки, но искам да ги ресетна в началното им състояние. Вместо да изтрия плагина и да го инсталирам наново, което не че би отнело кой знае колко дълго време, но все пак е свързано с тегляне на файловете наново, дори и да ги имаме кеширани, можем да напишем просто wp plugin uninstall deactivate skip delete. Естествено, отново забравих името на самия плагин. WordPress CL. И това ще деактивира плагина, ще рънне uninstall хука му, но плагина ще остане просто в неактивно състояние в файловата ни система. Ето виждаме, че WordPress CL е просто неактивен. И сега мога да изпълня plugin activate WordPress CL, който един вид ще инсталира плагина на чисто.